Последно намерихме ли очилата? Ако не снимали, намерихме ги. Тук е Поли, тук е Краси, Таня. Ама, Илянчо, снима ли го? Да. Ама не. Аз съм на видео, бе, Мацко. Ама защо да не подпирате? Снимах ви, снимка имам, а бех на видео. Ти оти се връщиш. Ти стигало му ти, бе, фанахте.